Абе, мисля си, ако една мечка не нападне на Бак Експлоръра, ще караш по-бързо или аз? Какво? Каква мечка? Къде отиваме? Мислех, че ще спим в Хан. С чаршафи. Има Хан. Хан Мадона. Има и планини, природа, добри приятели. Малко е диво, доста е приключенско. И вечерта най-вероятно ще има пием със студена биричка. Това не звучи като почивка. Това звучи като кастинг за Survivor. Спокойно, имаш мен. Аз ще говоря с мечката. Ти само вземи батерии за челника и малко русенско варено за обяд. Всичко ще е точно. Готови ли сте за най-необичайното приключение на годината? Бак Експлорър 4 в Дивия Северозапад, село Фалковец, Хан Мадона, планини, скали, игра, приятели, бира и още нещо.